Както обещах, сега ще почна с една поредица, да кажа, защото ще бъде поредица явно, ще видим как ще стане. От несправедливост. И пак мои примери от живота. Няма с кого да дам. Няма им права. Тук ще говоря и за права. За... Аз съм благодарен все пак, че го изпитах това на гърба си, че сега са наклонили главица. Тези, които ми причиниха това, а други ги няма в този свят. Моята котка оттатък потвърждава, не знам дали се чува, ще дойде. Тя става нервна, когато говоря за такива работи, защото е тежко. Да предупредя болните близки да не слушат, ако не искат да слушат. Те си знаят да няма пак виновни и да няма пострадали. Така. Това се отнася за тях. Да уточнявам аз. Истина е. Нали трябва да се чуе някой ден. Те я знаят, а не я приемат. Защото боли. Един път бях написал в моя фейсбук профил, много точно, в една безсънна нощ, поредната на моя. Истината боли, само защото не е лъжа. Това е. И мене ме боли. А сега ще видите колко ме е болял. В смисъл, ще искам да разкажа историята, за така е най-лесно за приемане. Хората чакат някой да е пострадал, не знам защо трябва да бъде така, ама че е по-лесно да приемам. Добре, окей. Беше далечната година, 99-та, доколко си спомням. Аз с години съм много начетен. Много точно помня всичко. И помня само това, което ми е нужно. Остатъкът и излишък винаги съм го казал. И е написано от мен също. Не ми трябва нещо, което не ми трябва. Много е просто. Не обичам сложните работи. Таман бяха излезнали, си спомням, новите пари. Ця, който е живял в тия години, ще ме сване. Който не е, да сваща сега. Котката идва. Добре, ела тук. Яла ли си? След малко съм записан запис. Добре. Тя да трябва да се обади и тя. Така. Новите пари, които са днешни още. Които скоро ще ги махат. Уж. Тук ще говорим отделно, но не искам да се меся. Така. И... Да, добре. Да. Бях в баба ми, другия квартал на града. Там живеех тогава. Аз бях изгонен като куче. След много години после. Заради котка. Между другото. Вижте, тя не е случайно котката идва тук, потвърждава другата ми котка. Миналата. Като вече е една звездичка горе. Няма случайни неща в живота. Тук ме отклоняват, защото знам, защото трябва да кажа както трябва да го кажа, а какво ще кажа, не знам какво ще кажа. Да го казвам. Бях пребит от моята баба. Да, бой. Казвам, имам физически. Сега, не е... Абе, не, ма е. Защото пък да крия, да кажа, както трябва да каже. Кажем, за 5 лева, че съм ги бил откраднал. Живота ми. Никога не съм посегнал да крада. Всичко друго, не всичко де. Други неща съм правил лоши, но това никога. Това не е мое. То не е в мене. Това не съществува. Аз не го познавам. Обаче, на моята баба, нейната сестра, понеже с главата не е вред, то явно родовали линия ли, какво е, никой не е с вред с главите тук. Не знам. Не знам, аз просто тук споделям с вас. Считам на читави хора. А така. Обвини мене. Винаги обвиня аз. Че съм ги откраднал тия 5 лева. Тогава, говорим за нея години, при 25-6 години,
Когато 5 лева си бяха 5 лева, доста пари. Доста. Друга тема, колко е доста. Но си бяха лъскави, както тя вика, тя пък ги измислила лъскаво. Да, една лента, дето още стои. Там, десното ли, лево, не, в левото. Да, трябва ви да една лъскаво такова. И вика, той ги е взел, защото му харесва банкнотата. Аз, като ма погна моята баба с точилката, той деца точи баница с него. Деца меси питка. И се прави храна. Бой. По ръцете. Аз бях малък. Бях на около 12-13 годишен. Толкова бях. До вратата за клещен. Давай парите. Какви пари, бе? То са ми дете. То какво да кажа? Аз казвам каквото е, че нямам парите. Аз не знам за какво става въпрос. Аз даже не знам за какво ме бият. Сега ще видите как се върна. Сега ще видите истината. Какво е справедливост и за това говоря. Казвам, аз плача, аз вече се разревах, то боли. По коленете, ето тук, по коленете и по кокълчета на ръцете най-боли. Там ме удряха с точилка. Това е моята баба. Тя си знае името, тя ще гледа този запис. Тя вече между другото ги видяла, тя ги гледа. Сбъдна се, каквото казах, ще ги види скоро. Намерила ги. Къде ще ходи? Идва време за разплата. Където и да бягате хора, не вие, те, които са ми навредили, всеки въобще, който ми направи лошо, нема къде да се изпари. Нема, трябва плати. Първо плащаш, после ходи къде ти искаш. Така. Бой, удари. Оставете това. Това зарасна, това мина. Болката изчезна, нема. Забравиха. Физическата им предвид. Те думи нема ги забравя. Дай парите. Ти си ги взел. И знаете ли какво се случва? Същата Леля, тя ми се спада като Леля, сестрата на моята баба, се обажда по-късно по телефона на баба ми с един глас мирен. Сестро, какво Таня рекла? Аз намерих парите. Тя понеже шивачка. Роклята били. Утре ще се компенсирам ли, някакво каза, не знам. Ама на другия ден ме изпратиха с нея. Те и двете гузни. Аз ги виждам. Те вече добри с мене, нали, мили очички ми фърлят, ама това не ми помогне вече. И ми купи тениска. Фанелка, такова, буска, няма го забравя. Купи ми там от центъра на града. Изплаща грешка. Аз видях гузна съвест. Аз виждам. Това съм видял. То още тогава съм го видял. Без да знам, аз не съзнавам нищо в този момент. Аз знаех, че си подхранва там нещо. Да ни е боли. И какво се случи? Няколко години по-късно си отида от този свет. Не казвам, че заради това, но той се върна всичко. Отиде. Замина си. Ама тогава знам какво казах. Само, че сега това ще е това, което сега тук да не слушате, защото ще кажат, че нещо съм правил. Не, аз казах каквото е. Казах тогава на ум. На ум ли на глас, не знам, не помня, беше много отдавна. Казах, всичко се връща по справедливост. Всичко ще си дойде на местото. Аз не съм виновен, не съм крал, не съм крадец, не съм мошенник, не съм измамник. Тя не го преживя и умря. За следващия запис ще разкажа за още един такъв случай, как един също така му се случи. Какво път той посегна още по-шокиращо. И да видите, че истината е, както казах в предното си видео, носи със себе си справедливост. Тя носи и те са ръка за ръка. Те винаги са заедно. Това аз съм го казал в сън просъница. Те се явиха двете, аз ги видях. Кой ми верва, не ме интересува. Кой ми верва, кой ми не верва. Видях ги. Тя не е сама. И бягството
Ще свърша с това. Бягството не носи лек. Прошката носи до некъде. Тук други теми са. На себе си прошка обаче. Ама това е трудна задача. Който не е простил на себе си, там. Така и стана, така и ще става, така и ще видите другите истории. Има и забавни, има и тъжни, има и всякакви, ама аз съм пълен неутрален човек. Не ми пука. Сега да гледат, да се наслаждават. Ако са гледали това видео, желаем здраве и им благодаря. Че пък благодаря на това съм аз това сега. Това е.